И какво става, хора, какво става, Фари? Аз съм Денис Хайер и днес ще ви покажа един много лесен money glitch гайд. Не знам как ще го наречете, защото нали, наполовина е гайд, бих казал, наполовина е глич, защото глич е понеже нали, това се повтаря отново, а гайд е защото нали, всеки един може да се го направи, не е чак толкова труден и даже по принцип това е от GTA, просто как да ви го обясня. Но добре, така. Значи този глич не иска никакви приятели, просто никакви приятели. Това е един глич, където може да си го направите сам. Стига само да имате оръжие в GTA акаунт и контролер. И PlayStation, и телевизор, за да му тя гледате. Но добре, това е базик. Наистина. Така. Значи, нали ни казвам, че това е много лесен гличът. Нали, не съм много сигурен дали бачка като цяло за PS4. Не съм сигурен дали изобщо бачка е за PC. Но със сигурност бачка на Xbox One и Xbox, не знам, не знам, че бачка само на Xbox-а. На PS4 не е лошо, нали, мисля, че и на PS4 бачка, защото го пробвах, изкарах някои мангиски малко. И да, този глич е до 20 000 долара, така че хора, нали, преди това, преди всичко, нали, преди да започнем, сега да започнем, винаги си направите спаун кеш на Last Location. Защото когато нали, ви спаунва, да ви спаунва ето тук някъде, нали, да ви някъде, ето тук спаун поета, ето тук някъде, разбирате ли, или на това, нали, на този път, ето тук. Преди да започнем, вземете някакво оръжие и преди да започнем като цял целия глич, бъдете първо в Public Lobby, след това минете от Online, Creator, Options бутона, нали, Play GTA Online и накрая Invite Only Lobby. Естествено, аз съм се пуснал в Invite Lobby. Така. Значи, влезте в ето този магазин. В смисъл, този магазин за мен е най-добре. Най-точно го спаунвам, нали, с спаун локейшенът. Влизате тук вътре. Вземете си едно оръжие. За този ключ не иска никакви приятели. Берете го тоя. Открадете му парите. Така, 1167. Добре. Бягайте. Бягайте бързо. Shit. Така, options. Онлайн. Creator. Така. Мисъл, сега сумите са различни, но може да стигне и 20 000 долара. Малко по малко, като го правите и не го прекъсвате. Онлайн. Play Jobs, Invite Only. Така. Значи, този глич може да стигне до 20 000 долара, нали, всеки път, но това зависи вече от, нали, вашето време и вас самите, нали, колко ще чакате. Мисъл, нали, ето това са easy money, нали, вие буквално нищо не правите, буквално не е смисъл нищо не правите, освен да отидете да обирате магазина и да се пускате в Invite Only Lobby. Ето по този начин. Найс. Ще да му шотни. Така. 1906. Виждате ли? 1906 долара спечелихме. Така, сега пак идвате насам. Пак Options, Online, Creator. Но това е Creator мода. Но и това е нещо като трансфер глича, обаче не е точно трансфер глича, разбирате ли? Това е easy. Така, тя пак на Online, Play Online, Invite Only. И така отново, когато го правите този глич, достигате до една сума. Да, нали, това трябва да се прави бързо този глич, понеже Rockstar мога да го плащнат и няма и 2-3 минути, нали? Стига да искате, разбира се, не? Проблемът е, че нали, трябва да се направи нещо, защото да. Взимате си пушката,
там оръжието. Влизате отново. Този е нов. Там. Аре, ама нега. Дай парича. Бре, 1000 долара. Отново, това е различна сума. Трябва да побързате, хора. Всевъзможно сте все по-бързи, защото този глич ме бачка твърди дълго. Дори да не се прецака при мене. Сладка. Сега. Добре, трябва да спавнем някъде, нали, като мапата. Така. Този път е различно, нали? Втория, третия път вече трябваше да го направим, ама ние не го направихме. Invite only. И пише, are you sure you want to join? Тук е the creator. И такива неща. Изчаквайте точно 5 секунди. Докато не чуете тая музика в момента, ако я чувате. Чувате ли? Аз се чувам, защото не знам, сега не знам дали ви я чуете. Не искате, окей. И излизате. Два пъти хикс. Така много бързо го спамите хикса. След това чакате джойните. Така. Добре, малко на по-различна локация ни спелна. Така, его ли е. Това е паркуриста, бац. Така, идвате вътре. Добре, 1200 долара. Добре, така го правите отново и отново и отново и отново и този глич би трябвало често да работи. Не знам, за мен е най-добре да се прави на други конзоли, но не на, нали, на PlayStation 4, защото на PlayStation 4 за мен никой знае колко надежно. А и това е нещо долу горе в рамките на час, час и половина, тъй като нямате приятели. Долу горе си взимате 20 000 долара. Дали не е повече от 20-30 хиляди долара и това е като цяло, друго не правите. Та, това беше от мене, хора, надявам се клипа да ви е харесал, лайк, subscribe and comment и се видим когато видим. Аре, чао, тъг, лайф.